И така, мина общо взето малко повече от месец. От 7 август на практика е точната дата, в която министър-председателят Николай Денков заяви, че вече се започва работа по бюджетът за 2024 година. Очакваме да бъде разписана и макрорамката, за която вече се заговорихме и с доцент Емил Хърсев, който е тук при мен в студиото. Заедно с него обаче Емил Коларов, който е председател на Сдружението на заведенията в България. Здравейте и на вас, господин Коларов. Добре. Радвам се да ви видя. Защо ви поканихме, господа? Първо с доцент Хърсев да направим един поглед и условен анализ и прогноза на това, което би следвало от днешна дата да видим разписано в бюджет 2024 година, за да избегнем финансови сътресения, кой знае какви. От друга страна обаче, академик Денков обяви, че много сериозно се обмисля идеята, все още идея, да се върне 20% ставка за ресторантьорите. Отпорът, както казах и преди разговора ни, е доста сериозен от страна на бизнеса. И затова, доцент Хърсев, ще си позволя първо да дам думата на господин Коларов, за да така изкаже той своите аргументи и вие след това като финансист да кажете дали е така или има други съображения. Заповядайте, господин Коларов, защо сте против? И какво ще се случи, ако се върне тази 20% ставка? Какво ще се случи, все още никой не знае. Ние не можем да... Вчера получих прогноза 10-15% увеличение на цените от шеф Иван Манчев. Само го споменавам. Ами, това не можем да го кажем. Те цените се увеличават постоянно. Доставните цени към нас от периода, в който беше намалена ставката на ДДС-то, са се увеличили неколкократно. Увеличи се електроенергията неколкократно, увеличиха се заплатите, увеличиха се осигуровките. Вашите зрители, не знам дали са наясно, но когато беше въведена тази диференцирана ставка, разменната монета, така, една от разменните монети, така да се каже, беше, че минималният осигурителен праг, който тогава беше, мисля, 620 или 630 лева за цялата страна, за нашия сектор стана от същия ден, това беше, мисля, юни или юли 2020 година, същия ден при нас стана 800 лева. Тоест, ние работиме на 800 лева минимален осигурителен праг от средата на 2020 година. Синдикатите все още не са успяли да договорят с правителството увеличение до тези нива на минималната работна заплата. Тоест, ние плащаме по-високи минимални работни заплати. При нас доста голяма част от персоналите, които не са квалифицирани, взимат и минимална работна заплата. Така, и къде тук е така, ставката? Отделно този данък, тази диференцирана ставка беше въведена, за да подпомогне възстановяването на бранша. Защото ние сме един от най-пострадалите браншове. От COVID-пандемията. От COVID-пандемията и от последствията на COVID-пандемията. Защото ако някои бизнеси се възстановиха след COVID-а, ние ще се възстановяваме поне още 2-3 години. И такива са данните и на международните институции. Това не е само в България. Но при нас проблема е още по-голям, защото ние получихме много големи сътресения по отношение на персоналите, свързани с COVID-а. Ние все още не можем да се възстановиме. Цените по заведенията са се увеличили. Нормално, разбира се, но не с такъв темп, с колкото се увеличи инфлацията и с колкото се увеличиха всичките ни разходи, включително за заплати, осигуровки, консумативи и доставните цени на продуктите, защото никой това не го, нали, виждате като отирате в магазина, за колко пари си, какво си пазарувате сега и какво си пазарувахте 2020 година, когато беше намалена тази ставка. Подозирам, че някои от нашите зрители, които ни гледат в момента, ще имат малко по-остра гледна точка. Със сигурност ще имат по-остра гледна точка, всеки гледа от неговата страна, разбира се. След малко ще ви върна думата, за да продължите с своите аргументи, но нека и доцент Хърсев, финансиста на масата, да каже какво. Безкрайно грешно е да се ползват данъците за решаване на един или друг отраслов проблем, особено косвените данъци. Колкото по-еднакъв е данъка върху добавената стойност, колкото по-малко изключение има, толкова по-добре. Винаги, когато някой отрасъл трябва да се подкрепи, за това трябва да се ползват съвсем конкретни субсидии, програми и много ясно прецевени и уразмерени помощи. И какво казвате? Затова го има това напрежение? Аз мисля, на това, че да данъка върху добавената стойност трябва да е единен за всичките отрасли. Искам само, понеже веднага 20% знам... 20% или по-нисък? Значи, каквато е ставката, каквото за всички... Такова. Това за всички. Да, така действа най-добре този данък. Да, знам аргументите, че видиш и в тази страна имало изключение, в другата страна. Това са наследени от многогодишна история подобни отстъпки, в кавички бих поставил тази дума,
които само разбиват нормалното действие. Този данък не е част от дохода. Той би трябвало да действа абсолютно равномерно върху цялата икономика. Това не е доход на нито един от нас. Той е доход на държавата директно. Дайте да влезем в конкретните аргументи, които представи господин Коларов до момента. Това бяха началото на аргументите. И просто искам да попитам, след като ще се сравняваме с Европейския съюз, с всички държави там, защо тогава в 24 от държавите в Европейския съюз навсякъде е намалена ставката на ДДС за заведения? Не, не го чуваме често, това е факт. Значи ние трябва да сме едно от изключение. Не е намалена за заведенията, намалена е за храните. И за заведенията, и за туризма. Значи, можем да извадим едни схеми, да видим къде какъв ще е данък. Да, и в Гърция, и в дори в Хърватия. Защото лично в няколко държави и мога да ви кажа и в Гърция не е намален, въпрос. Така ли? Значи намален е за храната. И в Гърция в заведенията не е намален. В Гърция е намален за храната на всякъде, включително и в заведенията. Включително в заведенията. Включително за това в заведенията, но върху храната. За храната говорим, значи, той в България върху храната. Напитките не са с намален. Ама ние не говорим за напитки в момента. На напитките е 20% в момента, значи, на алкохолните напитки. За това говорим, че няма отраслова политика. Сега. Значи, това, че някой е направил някъде исторически отстъпки и е използвал данъка за това, за което не му е работата, не означава, че ние трябва да повтаряме същата грешка. На кой не му е работата? Грешка. На гръцкото правителство, с което ние се борим да привличаме клиенти? На този данък, който е основният приходоисточник бюджет, не му е работата. А вие направили ли сте сметка колко пари са влезнали в бюджета след намалението на този данък, като общо като данъци и като приходи от бранша? Защото знаете много добре, че това не е единственият данък, с който се облагаме. И всъщност корпоративният данък, за който ние чакаме данни на края на месеца, надяваме се данните, които събираме от НАП, НСИ, от всичките институции, ще така генерализираме какви точно суми са влезнали след намаляването на ДДС-то. Да отговори доцент Хърсев и се да, защото това е много да важно. Кажете... Какви пари влизат от бранша, а не само един данък. Защото ние гледаме един данък, ама другите данъци не ги гледаме. Проблема е, че всеки данък си има своята структура, конструкция, начин на действие, администрация. Гледаме и колко пари влизат в бюджет. Значи, те когато не влизат от един, ще влезат и от други. А т.е. няма значение какви други пари влизат повече, но важното е точно този данък да е увеличен. Има, разбира се. Не, този данък не е важно да е увеличен. Дайте данните да видим колко пари са влезли. Аз не твърда, че данъка трябва да бъде увеличен. Може да бъдем коректни. Защо трябва да бъде увеличен? Трябва да бъде еднакъв. Да, не трябва да бъде увеличен от тези нива, които е в момента. Значи. Тоест трябва да върнем 20% и на хляба. Така ли да го разбирам? Да, така. Това е моето мнение. Кажете го в прав текст, да ви чуят хората. Тоест, вие сте за връщане върху хляба. Че абсолютно за всички отрасли, за всички стоки, този данък трябва да бъде еднакъв. Един въпрос от мен, понеже съм сигурна, че господин Коларов ще може да въпроси. Не. Исках да ви попитам, и затова подсещате ми за туризма, ще ви попитам, но първо, как отговаряте на прогнозите на различните сектори, включително и хлебопроизводителите, които още като се вдигна темата в началото, казаха, ще се увеличи цената на хляба, ако се върне 20% ставка и се заговори за един хляб от 3 лева? Ще се увеличи вероятно цената, тя се увеличи и без друго, нали? Независимо от това как точно ще бъде разпределен данък. Виждате ли, този данък е преходен. Той преминава през касите на продавачи, въобще на всички по веригата, и би трябвало да ги натоварва равномерно. Да не изкривява пропорциите на търсенето и предлагането в страната. Това му е идеята. А кой го плаща накрая? Накрая го плаща потребителя, разбира се. За това говорим, кажете, че вие сте за това да се дигнат цените абсолютно всичко. Абсолютно вярно. Всичко. Абсолютно вярно. Да, не на абсолютно всичко, на всичко, на всичко да, е защото еднакво. Всичко е свързано. Да, защото аз когато се дигне цената на един продукт, се дигне на другия продукт. Защото този бюджет трябва да се балансира. И това е аргументирано икономически, с абсолютно данни, с факти и с цифри. Да. Покажете ги да ги видим. Ще ви покажат и колегите от Министерство на финансите. Колегите от Министерство на финансите не видяхме да са показали нищо. Господин Коларов, очакваме да видим макрорамката. Говорихме преди да влезем в разговора, че очакваме около края на октомври, така че да видим какво ще е разписано. Значи бюджетът трябва да бъде... Вижте, в крайна сметка тя се гласува в парламента. Сега, да. Така че какво ще предложат едно, какво ще се гласува е друга тема.
Така е. Вижте, вие обаче не печелите от това, че този данък е по-нисък като отрасъл. Ами вижте, ние печелиме. Не, аз ще ви кажа какво печелиме. Ние не печелиме нищо. Ние сме най-големите губещи, но ще спечелиме това, че доста голяма част от нашите колеги няма да фалират. Господин Коларов, ето това искам. Ето това искам. Да, защото клиентите няма да имат финансовата възможност и покупателната възможност. Точно така, да. Трябва да създадем стимул за търсене на абсолютно, както и във всички европейски държави, както казахме, 24 от 27, навсякъде е намалена ставката. Само ние тук, понеже всички финансисти са най-добрите в България, събрани и математици. Така го сметнахме, че ние трябва да сме с най-високата ставка на ДДС. Господин, и въобще с най-високата ставка, най-високата ставка на ДДС. Най-високата ставка на ДДС за бранша. За, вижте, за нашия бранш говорим. Слагате бранша като го еднаквявате. Не, ние говорим за нашия бранш. Аз съм председател на такова сдружение. Не съм някакъв друг човек. Отстъпката в ДДС, така наречената паркинг ставка, се отнася за храна, а не за отрасъл. Ма ние говориме за храната, която предлагаме в нашите заведения. Да. Не говориме за алкохола. Да. Да, точно така, за това говорим. Господа, да задам и аз един въпрос в този ваш разпален сблъсък, в който няма нищо лошо, защото са две наистина страни на монетата, които разискваме. Е хубаво, че ги имаме и тук в студиото. Господин Коларов, обяснете ми къде са позитивите от тази ниска ДДС ставка, ама конкретно, ето, за да стигнем отново до... Аз започнах. Значи, по принцип, никой не отчита факта, отново ще го повторя, че от две години и половина, така, ние, даже близо три, ние работиме на минимална работна заплата от 800 лева при положение... Казахте. Да, това е. Ми питате ме какви са позитивите. Да, от тук влизат много нещо, повече пари в бюджета. Отделно, сумите, които са влезнали като суми от другите данъци, като корпоративен данък и други, които ще бъдат извадени и показани нагледно в най-близко време, когато получим всички данни, ще покажат, че всъщност общата сума от приходи, която влиза в бюджета от нашия бранш, е по-висока с по-ниското ДДС, отколкото би била, ако ДДС-то беше 20%. И това ще го докажем. А това е важно. Колко е пари вярно влизат в бюджета, а не колко пари влизат от единия, данък не, или от друга. Не, господина си държи на... Това е така, което не, той си държи обаче на неговия данък ДДС, който не трябва неговия да бъде еднакъв. Всичко друго няма никакво значение. Не, няма значение, че ние 3 години сме... Все пак е експертиза. Вижте, ама експертизата, да, вижте сега. Не, да не говорим експертизата. Както вие имате своя позиция. Естествено, така, ние ще покажем цифри. Се. Искаме да видим цифри. Не искаме, вижте, както премиера каза, че броя на туристите е голям. Какво означава, да, нека да дефинираме, какво означава голям брой туристи. И колко е голям, от какво е голям, от какво е по-голям и от какво е по-малък. Не, нека да говорим с цифри. Точният цитат на Николай Денков. Не виждам основание намалената ставка на ДДС за ресторантьорите да остане в сила. Броят на туристите у нас е голям и няма предпоставка 9% данък да продължат. И това изказване на министър-председател ли? Броя на туристите е голям. Доцент Хърсев. Да дадем да чуеме какво значи, може ли да дефинираме понятието голям брой туристи? Това вече с 10% е по-голям от миналата година. Да, и с 30% по-малък от 2019. Да, така е. Обаче... Ема ние с миналата година ли се сравняваме? При положение, че всички държави, които са около нас, имат ръст от 20% от миналата и по-миналата. И тази година имат ръст от 20% на туристите. Ние имаме спад от 30%. Да чуем, доцент Кърси. Прямо 2019. Разбрахме ви, да. Сега... Не става въпрос, нали, за лично мнение, става въпрос за фискална теория. От години, нали, се води този спор навсякъде. Общото мнение на всички, които се занимават с фискална теория, че косвените данъци действат максимално добре, когато са абсолютно еднакви и представляват просто транзитна стойност, която преминава през цялата верига, натрупвайки се. Разбира се, плаща се от потребителя. Да, разбира се, нали, че при положение, нали, че косвения данък се уеднакви в този отрасъл, където в момента е намален, естествено приходите ще намалеят, нали, поради очаквано намаляване на търсенето. Тоест аз съм съгласен, че прогнозата на господин Коларов е вярна. Нали, наистина от това постъпленията и в бюджета, и в самия отрасъл ще са по-малки. Да, да. Така да имам предвид, че в настояща ситуация. Но това е конструкцията на този данък. Ако трябва да се прилага някакво субвенциониране, смисъл конкретно подпомагане на отрасли, това не трябва да става с косвените данъци. Не само моето мнение, едно обединено мнение бих казал
по което един от малкото въпроси, в които финансовата теория има някакво единство. И между другото, само да обърна внимание, че общото решение на страните от Европейския съюз е, че всички паркинг такси постепенно трябва да се премахват. Т.е. за всички държави целта е да се уеднакви данъка. За съжаление, от 25 години е прието това становище, то никъде не се изпълнява. Защото насякъде има политика и насякъде отраслите, разбира се, предвид на това, нали, че онзи, който е ползвал по-ниска ставка, след това плаща общата, разбира се, губи оборот. Естествено. Аз, ако така мога да ви апострофирам, не съм съгласен, че абсолютно всички специалисти във вашата сфера са на това мнение. И това абсолютно не е верно, защото сме говорили с много ваши колеги, които не споделят вашето мнение. Говорим за фискална теория. Да, точно за това говорим. Да, за това говорим. Аз не знам колко човека имате предвид. Двама, трима, пет или колко човека. Десетки хиляди. Десетки хиляди не са на това мнение. Да, да. От друга страна, ами, това са фактите. Просто аз пак казвам, този данък, ние не можем да си затвориме очите и да гледаме какво се... Ние гледаме какво се случва навънка в другите държави, обаче го правиме по наши начин. Вашия отрасъл е плащал 20 години еднаква ставка с всички останали. Вие чувате ли се какво говорите? Това показва колко вие, каква ви е компетентността. Вие чувате ли се? От 12 години, 13, хотелите са на 9% ДДС. Това е еднаква ставка ли? Вие не говорите за хотели. Нали говорите за ресторанти? Чакайте малко. Не. Туризъм е хотели и ресторанти. Не. Какво не? Значи, защо, според вас, тези 12-13 години, когато и вие сте участвали в формирането на тези данъци, защо беше намален данък? Само да ви кажа, не. Не беше намален. Как да не беше намален? Момент, 9% беше. Веднага обяснявам, но и каква е история. Кой го реши това нещо? По времето на кое правителство? Аз съм един от тези, които са го предлагали, господин. Така и защо го предложихте, като сте против това нещо? Вие си противоречите в момента. Защото туризма е единственият отрасъл, който е от експортните отрасли, който е наказан. Всеки експорт от страната е с нулева ставка на ДДС. Ама чакайте, разбирате, вие заведенията ги изваждате от туризма, така ли? Един хотел и дейността на хотела не включва дейността на заведенията, значи, които го съпортват. Износа от страната. Не, т.е. вие си противоречите. Значи вие сте приели 9% ДДС на хотелите. Нека да се сега казват, да, компромис от 12 години. Значи компромиса беше Николай Василев. Не, който не, предложи... кой като име, ние не говорим за имена. Вие участвахте ли тогава? Участвахте лично, да? Да, разбира се. Ами, значи вие сте приели 9% ДДС на хотелите, а сега казвате... Не, момент. Значи, износа от страната се облага с 0% ДДС. Единственият износ, който е обложен с данък върху добавената стойност, е износа на туристическия отрасъл. Ама какво включва туристическия продукт? Можете ли да дефинирате? Разбира се, че включва и не включва заведение, дейността на заведение. Ами иначе трябваше и ние да сме на 9% това заведение. Трябваше. А вие сега казвате, че сте против. Трябваше, и че това не е правило. Що се отнася на вие сте взели едно неправилно решение на времето. Значи решенията в България по този въпрос, разбира се, ги взима парламента. Вие сте предложили едно неправилно решение. И сега, господа, да обобщим. Значи, трябва ли според вас, доцент Липсев? Значи, нека хората да знаят за какво става въпрос. Значи, колкото и да прекъсвате и да говорите, няма да ви добави никаква тежест на аргументите. Единственият износ, който е обложен, е този на туристическия отрасъл. Защо разделихте, ми кажете? Хайде да имате уважение към мен като водещ на това предаване и да ви помоля да се изслушвате. Господин Коларов, моля ви от уважение към мен да се... Не, въпрос да не се обаждате. Идеята беше върху ваканционните пакети да има нулево ДДС, което е прилагано в доста страни, примерно в Румъния. Обаче се оказа, че данъчната администрация трудно била могла да администрира експортната част в туристическите пакети, които се прилага от предлагането на вътрешния пазар. Затова парламента взе това решение. Еднакво вътрешен, външен износ... Туризъм обаче. Сега, според вас, към днешна дата, трябва ли ресторантьорството и туризма всичко да е в едно и да е на 9% ставка? Тоест да е една ставка, обаче не да се разделят, а да е всичко общо, както е в момента. В момента е така, нали? Значи в момента е така, нали, що се отнася, нали, наистина да не изпадна в глупава грешка, че на мен ми беше трудно да ви слушам. Според мен,
Според мен наистина трябва да се отделят ваканционните пакети и там да се приложи нулева ставка и за цялото предлагане и на туристически отрасли, и на ресторантьорство. Тоест туризъм 0%, а ресторантьорство 20%. Значи ресторантьорство, доколкото се включва ваканционните пакети, също 0%. Износ. Износа с 0%. Пак ви казвам, еднакво за всички. Това е, според мен, финални доли. Аз много се обърках в момента. Да. Защото в крайна сметка не можах да разбера вие каква теза защитавате. Че износа не трябва да се облага с ДДС, всички останали трябва да се облагат с еднакво ДДС. Тоест, вие сега в момента в конкретния бюджет, не мога да ви разбера, хората пък още по-малко. Добре. В конкретния бюджет, който ще бъде предложен, вие какво бихте подкрепили? 20% за отрасъл туризъм, което включва хотели и ресторанти, 9% за вътрешния туризъм, да. 20% за ресторантите, 9% за хотелите или 0%, както казахте преди малко. 0% за износа на туристически, включително ресторантьорски услуги. Това е за чужденците, като си правят резервации и да няма ДДС, а за българите да слагаме 20%. За туристите си има ДДС, те си го плащат в страната, в която си плащат фактурата. Става за услуги. Цената, която се формира тук на място в хотел Хикс, ще бъде с 0% за чуждестранни туристи, а за българи 20%. Да, да. А за българи 20%. А за българи 20%. Вътрешното супер предлагане с 20%, износа с 0%. Така действа най-добре чудесно този данък. Беше много интересна за мен дискусия. А пак казвам, че сблъскахте тези. Това е хубаво да се случва в телевизионните студия, за да могат и хората да се ориентират и да изберат най-така за тях приемливата логична позиция, която се заема по един и друг въпрос. Те първо очакваме финансовото министерство да разпише какво на практика наистина ще предложи по отношение на тази проблематика. Господин Коларов, само ми кажете, ако се върне 20%-ната ставка, ще излезе ли бизнесът на протести? Това е въпрос, вижте, който аз не е мога традиционен да, не мога в такава да казвам ситуация. Сме ви виждали в да, не мога да кажа предварително ситуация какво ще се случи. Със сигурност това би засегнало доста голяма част от стотиците хиляди работещи в бранша и съпортващи бранша бизнеси и ще се отрази негативно. Дали ще излеземе на протест? Най-вероятно да. Идват избори, всеки да си го преценява и да си мисли каква теза би подкрепил. Едно изречение, доцент Хърсев, по-общо във вашата експертиза за предстоящия бюджет 2024. До сега все чуваме политиците да казват как няма да пипат данъците, няма да ги увеличават. Какво ще се случи обаче с бюджета? Това по-скоро популист тичен ход ли от страна на политиците в контекста и на изборите? Или наистина можем да удържим без да вдигат можем данъците? Можем да удържим, особено ако си спестим пилеенето на пари на вятъра и без посока и без ясен ефект. Например, с отстъпки от данъчните ставки, например, с отстъпки от цените за електроенергия, добавки за горива и така нататък. Да. Благодаря ви, господа. Благодаря ви. Очаквам ви отново. Новините сега, уважаеми зрители, водещите теми от днешния ден.